Ето как се погледихме с приятелките ми, след като взех назаем кредитната карта на мъжа ми и с нея си взех ваучер от сайта на Gifto.bg. С приятелките ми решихме, че ни е време за почивка. А какво може да накара една жена да разпусне, освен обикалянето в мола? Точно така, спа почивка. Още с пристигането си в Девин бяхме приятно изненадани от обстановката и комплимента, който получихме в комплекса. А само изчакайте да видите спа зоната. Арома парна баня, солна и инфраред сауна, релакс зона, вътрешен басейн, контрастен басейн, парна баня и още много спа удоволствия. Избора ви е наистина огромен, но повярвайте ми, където и да отидете, ще се чувствате наистина в пълно спокойствие. А външната градина е идеалното място за разходки, където ще може да обминете по някоя клюка. Вкусна закуска, цял ден спа удоволствия и изискана вечеря. Ето от това има нужда една жена. Открихме тази наистина изгодна оферта от сайта на Gifto.bg, че нали все пак той плаща. Възползвайте се сега.